Прекрасни. Темпо, на което могат да издържат само най-добрите. Исус Ангел вече е в студиото на България сутрин. Заедно с него трябва да кажем Ева Николова и Габриела Христова. Две момичета, които танцуват прекрасно. И останалите гости ще ги представи сами Исус. Да, разбира се. Добро утро на всички. Добро утро. Благодаря за поканата. Ние благодарим. Ние благодарим, че сте тук. Едно около светско музикално пътешествие ще направите вие след броени дни. Затова сте тук. Представи ни само човека, който е заедно с теб и част от хората, с които работиш. Ами аз се казвам Колю Иванов. От Стралджа съм, Ямбурско. Свирите на гайда, виждаме. Свирите на гайда и... Допълвате се добре с Исус от това, което чухме. Най-добрият гайдар, който прие поканата да свири днес с нас. Къде се намирате такива виртуози на различните музикални инструменти? Те добрите музиканти се намират сами. Исус, имаш концерт, който е буквално след 2 дни. Давай за него. Исус точно в рая. Така, на 7 март. Исус в рая, след 2 дни на 7 март. Всички са добре дошли. 7 март се пада сряда от 8 часа в метростанция Витоша. Тъй като нали, не може да казваме мястото на събитието. Метростанция Витоша. Това е достатъчен ориентир. Така. Големият център, в който има много голяма зала за народна музика и за хора. И тази зала се казва We Play. Ние свирим, ние играем We Play. Метростанция Витоша, сряда, 7 март, от 8 вечерта. Всички са добре дошли. Виждаме две прекрасни момичета. Народна музика също. С тях се запознахме онзи ден на Витошка. По случай 3 март ние свирихме. Имахме малко свободно време да свирим. И те просто се заиграха в музиката, случайно. И аз поделих, че съм гост при вас и ги поканих дали искат да дойдат. И те казаха с удоволствие, приемаме и за концерта да дойдем. Така че аз много им благодаря на Ева и на Габи, че заедно правим това хубаво благодарим изкуство. Благодарим ви. Да ни свирите още нещо и Ева и Габи да се включат и те за един танц. Да. Защото те са тук и трябва да разкрасят. А на финала, Исус, ще искаме и нещо италианско по повод изборите в Италия. А така, нещо като поздрав за Берлоскони и защото да... Той събира, между другото, доста музиканти в своя проект. Чудесно. Така че хубаво и нещо италианско. Да, нали, правим околосветско пътешествие. Околосветско пътешествие, в което са включени специален гост Венци Такев. Златната цигулка на България. Поздравяваме го, бате Венци. Ще дойдат много други изпълнители също. Ще бъде интересна програмата. Мисля, че нали, заглавието определя достатъчно. Ние свирим с Исус в рая. Това просто се получи някаква страхотна комбинация. Хайде да не губим време. Да не губим време, да посвирим. Зрителите да чуят още нещо. Ти си с много интересна вратовръзка, като знамето на Съединените щати. Народно е лече, понеже свирихме на група американци. Дай чово. Ако може да хване камерата, окей. И беше много голяма атракция да свирим в този начин. Така. Айде, момичета. Да, по-бално. И момчета. Исус, за финални думи тук при нас. Само народни песни ли ще чуем на 7 март или, както винаги, ще влезеш и в филмова музика. Ще има филмова музика. От Амели Полен. Чудесно. Ще има много интересни джаз импровизации, пак нали с фолклор, които са.
хората могат да видят на страницата на Исус Ангелов, там е качено събитието също. Страхотен водещ, който вчера се чухме, това е DJ Габо. Той е много готин и който може също да видите неговата страница, там ще качено събитието. Подробности на Facebook страницата. 7 март. Да, 7 март, 20 часа.